Добре, да Значи сме започнали с фаршан. Фаршангето е едно веселие. То практично целият период от Три краля, от явлението на Исуса в църквата, така празника на 6 януари, от тогава целият период до започването на поста, на постенето, до чиста среда се зви. Чиста среда, та започва с 40 дена пред Великден, нали? Целият период е един период с празникуване, с това. Тогава хората са имали време, с чина земе, с земеделци. А нашите тия не са могат и да направят плетенето. Обично в Увинга има малко тази традиция, че целият период го зват фаршанг. А ние наричам фаршанг сам с последните 3 дни. Практично 2 дни, защо неделята не било. Ама е било неделя, понеделник и вторник, средата вики пост. Но той се зви фаршанг. И тогава от тези 2 дни, понеделник и вторник, фаршанг, са се веселили хората. Аз съм запамтил, съм бил още дете, усилили мал седенки. Тия седенките, сега аз искам да ти разясна много рада, седенките не са същите седенки от България. Тия в България те знаят, че там се прибират да работят, се работите. При нас е било сам игра на младежа, децата, които свършат 7-я клас, 14-15 години, до които се женят. Тия се изгодят пари и тогава да се женят. Те са ходили там на весели, на прибере, ама тия са се веселили. Но по фаршангите, те са били центъра на веселието. Там се приберели. Са те от другите се ден дойдат на тази, изменят на омраза и тъй надая, играят, се веселят и пеят, то конете ги натичат, каруците ги натичат и съд. И той и било фаршанги. Другите се направят, се маскират, се веселят. Старите хора извадят гарнето с ръки, опалят ръки, огреят ръки, се веселят. Това е било едно общо веселие, което не е малитен програм. И той е измисъл от фантазията на хората. Какво може да направят, какви да развеселят хората, да направят смей, тото и било. Тези 3 дни, неделя, понеделник. Неделя не. Неделя не. Понеделник и вторник. Сам 2 дни. Деца ближени са ходили на гости, в роднини, а другите, които са били на коне, тия са ходили село цили, които се приемат които се искат да я приемат, от този рапорт се навлезат и да дадат малко питие, едно веселие тако заегло. Ти го помниш този празник от дете, т.е. твоите родители тук, твоите, като си бил малък, баби и дядовци, тук се е празнувал празника. И аз съм ходил с конь. С конь? Да, съм го седел аз, съм бил вид по-голем. До 7 клас, вид хора, децата, тия са били. Младия от 4-я клас са излезват, то не карал са те школа и те са били смятан хора, но не хора, младежи. Но той, че аз памта, той памта, обаждам много добре и памта катигло мания, фаршангето Бешнов. Сега съм обадил за тези 2 дни крайните, като и било да вземам и с Богом от фаршангите. Лето се свършва вечера и готово има и писмо, че лето 3 дни трае, но то 2 дни трае и вторник вечер то до края.
Има такава песен. Да. Те са пеят всекой како дой на памет, що не има, бърчим, едния песната. Всекой пея какво знаеш, но аз той съм ще да обада, че фършанието знам, и то се и държа, пата сам, че не било тъй празнично, като ти дърча, като ти въздругите. Знам, ума след три крале, след 6 януара празника, са почнал да викат гостене хората. Какво значи? Ближните се преберете. Най-више възродителя на майката. Одат там на гости. Отият от понеделник до четвъртък. Понеделник до четвъртък са на гости. Там се готвят, седат, са те доят и старите, доят и децата, и ние там спим, седим от бабне и т.н. Но той се празникува малко по-скромно, да речем тъй малко. Фършанието е било края на фършаница, но този на кос обадната и фършанието не било, да речем, то било за веси, приятел било драг за веси. А поповете, черквата, тия са държали то на черквата, за да идат да молят, която искат да молят, за онес, която грешеват на фършаници. Че някой се опие, тъй, че това не е била един празник официален, а като е дошъл комунизма, се запрея. И седенките и съд, не има. Тук съм кринал да правим програми за фършани. Аз имам един спомен извънреден, първ път, като е трябвало, да сме направили тук фършани, са били моите деца. И на брат в Манини бил на детска градина. Аз съм написал една песма, която сега я пеят, да би имал едно конче, на вратлето с кадонче, би нахичил, би го съднал, сото село да обърна. Шой да даме. И кога за първи път се изпя тази песен? То искам да речам, този път е малък, в детската градина. Като ти кринал да пее, не мога да пее са кръще, толкова си гласа се радва той малък и пее, че момите слезал да играя, са те моми да замая. Че тия те са водили с коне, слезат, играе. Да ме пантат, да мревнуват. Всеко нощ да ме сънувате. Тъй била песмата, и сега е прият. Но той ще да реча съм кринал тук у камина. Аз съм бил на общината, те се обаждал весата, сега не е фършан беше. Ама ако и запишеш, то па е добре. Само обаждал, че не може да се направи вишъл Бишнов програм, предаване, че хората не ги интересуват. Истина, тук имал добри деца някакъв, много талентиран, па се стигнал на един конкурс за театър, на финалата, на държавната финала се стигнал с една комедия, с една пиеса, но лекар са били на финалата, за да направят и тук, у Бишнов. Но тай била на руменски. Маджерин е писал, ама тай била на руменски. Никой не е слушал цялата. Никой не е слушал. А тай била интересна. Тия са били добри деца. Този секретар на партията дай да заторим, няма смисъл да се мъчат децата на щина. Но той бил секретар на партията и бил общината колесно. Но сме се изпреят, че то не може да се направи нещо.
но пък тогава злик за ме оставиш мене да покажа. Аз се знае кой тия не обичат румънски, но пък за фаршанци съм направил аз програма. Първо съм имал опит, ама съм преживял фаршаните и съм викал хора, които се преживял и било сме правили такива програми, че камина този бил пълен и на пенджерите и вратата са били отворени, толкова свети мало. Па зато и добавим, че като съм пуснал тази песмичка, па и пел мънения, той бил пременат и той, и деца са го акомпанирали, моите и двата са имали с какво да свират и другия деца са на мен, като се видели, тъй толкова се радва хората, че аз не имам записан, тогава не имам записан. Но той ще да реча, че това след той кмета, който е бил партиен, ми река да направиш фаршан Юсил. Пари къде да направя? 10 гуна съм тук, съд да те помогна. И сам съм направил първат фаршан. Коя година беше това? Трябва да е било 74-5 година. Не памта годините, аз съм имал младежа тук и той сме изразровали и сам съм я организирал. Ама аз съм я организирал натурално. Той не знае ли подмета, той живеел, той на седенка, той бил добър игрец, той бил партиян. Наш по-челече малей бил партияш, но пуща па сега. И дал орден у колектива, има бригад на край село и на още едно место, да опалят речи и там да се преберат и той дава кучи, дава коне и съд да осъднат и да направим фаршан. Аз с каруцата от общината заида да веда, да видим какво забрави къде. Като съм минал и сил, съм мислил, че не съм у дома. Си улиците са крина да се напълнуват за фаршанки. И като съм учил там и летият пеят, и са опали тия и са крина и тогава те са надошли тук напред към културната къща. Се е празникувал, не съм мислил, че тъй за изходно. Па се е кринали фаршанги, па сме кринали тук, аз съм правил тук на починване са имали ние хора, които са били комични хора, шамни хора, тъй не трябва много да ги чуш, само да обадиш какво да правят, ма сега немаше той. Дара, фаршангият е нещо, едно носталгичен спомен, който въобще не може да се повтори какви ти бъл. Значи, той беше нашата общност е изгубила. Нашата общност не има младеж, нашата общност не има родбин, тия младия не са въобще тук не имал, Обушнов не имал другия да се женат между те, сам между те. Те са влюбвали тия деш, значи га се преберат, тия сам българ са отдуват, га се преберат сам българ са пеят, га са играл сам българ са играл. Той било, па сега въобще няма. Но па зато и ще дърча, че фаршанът не е празник, него едно веселие. Карнавал се свето, се зве, да и сега празники у Бразилия, да и редом, ама знам, вече било, значи било такова. И да не обичай, весел обичай. Благодаря много за този разказ.